Здравейте, драги приятели! Аз съм Мария Владимирова, управител на магазини за цветя. В днешното предаване ще ви представя цвете, което не случайно е любимо на много от нас. Циклама. Тя привлича с великолепните си щедри и разнообразни цветове. Нейна родина е Мала Азия. Листата на цикламата са сърцевидни и при повечето видове зелени, но при някои са пастролистни. Цветовете се появяват от октомври до април. Те са разположени на нежни цветоноси с височина 22-30 см. Всяко едно цветче е с обърнато нагоре венчелище и има големина около 5 см. Разнообразието при цветовете е огромно. Те могат да бъдат бели, розови, червени, едри, дребни, пъстри, къдреви и така нататък. Цикламата е цвете за хладни помещения. Най-подходящата температура са 12-15 градуса. В никакъв случай температура над 20 градуса. В активният период на цъфтеж почвата трябва да бъде винаги влажна. Поливайте с мека вода, без да се мокрят цветовете и листата на растението. През този период подхранвайте с подходяща течна тор веднъж на 2 седмици. Когато премине цветче или увяхне листче, рязко издърпайте заедно с дръжката. Това спомага за по-добра циркулация на свеж въздух. След като прецъфти, растението е в период на покой. Подсигурете хладно и тъмно помещение. Поставете саксията в хоризонтално положение. Поливайте оскъдно. В края на юни извадете саксията на светло. Прехвърлете грудката в свежа почва. Подсигурете добър дренаж. Почвеният субстрат е смес от равни части листовка, чимовка, торф и пясък. Вредители по растението са цикламени акари и трипси. Растението се размножава в края на лятото чрез семена. Цикламата е един отличен подарък. Тя е подходяща за всеки дом. Създава уют и настроение със своите великолепни и разнообразни цветове. За днес това беше всичко от мен, Мария Владимирова. До нови срещи!